Здравейте! Днес не е нужно да ходим в Лувъра, за да запечатаме завинаги спомен от картина на Леонардо да Винчи или да посетим Виенската опера, за да чуем Дон Жуан от Моцарт. Но за да ги оценим, ни трябват очи и уши. Защо да виждаме и да чуваме са поне две основателни причини да се будим с благодарност всеки ден. Ще разберем от моите гости в студиото ми днес. Здравейте, казвам на доктор Галина Петрова, която е офталмолог, и на доктор Боримир Фурнаджиев, уши, нос, гърло и отоневролог. Здравейте. Здравейте, много се радвам, че сте ми на гости в студиото. Днес ще си говорим за сетивата. Като че ли ги усетихме някъде около пандемията от COVID-19, когато голяма част от хората преболедува, загуби обонянието си. Така е, нали? Точно така като е. Като специалисти и в практиката си, вие специално. В практиката си всеки ден се срещам. Въпросът е много актуален, действително, защото обикновено хората обръщат внимание на очите, на ушите, а всъщност косът и обонянието са едни много хубави органи, макар и превидно малко закърняли в Homo sapiens, са ни много необходими. Те са един нерв, който се разчленява на две и едно от клончетата е в нослето, другото е в устата. Така че говорим винаги за вкус и обоняние като свързани сетивни сензори. Те са от петте сетива, които имаме и ние. При някои хора обаче минават доста месеци, за да се възвърне обонянието, а да не кажем, че аз вече накрая бях готова и на мантра, само и само да ми се върне обонянието. Защо толкова труден този възстановителен период? Вижте, процесът е много сложен, защото ние всъщност имаме обонятелен орган в носа, където имаме обонятелни луковици. След това имаме нерв, който отива в продълговатия мозък и вече в центъра, в хипоталамуса, където е центърът на обонянието. И това е един много дълъг път, който винаги трябва да бъде идеално синхронизиран. При една хрема... За да може да работи. Да, при една хрема всички хора знаем, че имаме запушено носле, запушен нос и намалено обоняние. Винаги акцентирам и на моите пациенти, че ако човек няма обоняние повече от 10 дни и все пак оздравява от една хрема, от едно заболяване, от един ринит, веднага трябва да потърси лекар специалист. Защото тогава процесът може да е на по-високо ниво, т.е. в мозъка. Доктор Петрова, отдавна сме наясно, че коронавирусът може да ни навести и през очите. Какви са пораженията там и с какво се сблъскахте вие по време на пандемията? Знаем, че първият симптом, който в света научихме като проблем с COVID, беше установен от един научен лекар, който беше заразен с конюнктивит, изследвайки пациенти с COVID, за които не е знаел, че са болни. И всъщност той алармира за тази инфекция. Така че най-честата причина, поради която пациентите посещаваха кабинета, беше възпаление на очите под формата на конюнктивит, замъглено зрение, сълзене, секрети. Това беше и нещо, от което най-така често ние се предпазвахме, защото нашия контакт с пациента, както и при колегата, е много близък и има риск за заразяване. Естествено, настъпиха и по-тежки изменения при някои хора с възпалителни процеси в ретината, силно трайно намалено зрение, които и до ден днешен лекуваме. Доста трайни и тежки последствия. За съжаление, сериозно ни удари. Включвам COVID, не за друго. Даже вече към днешна дата почти не се говори за него, но все пак формата е сниман 2017 година. Тогава все още не е било познато заболяването, т.е. COVID-19 пандемия въобще, че ще има такава. Така че за това ми се искаше да направим такава препратка и по принцип да усещаш миризмата със сигурност. Всички знаем, че не е неприятно, че е много неприятно, но освен това може да бъде и опасно, защото колко пъти съм проверявала котлона, няма да ви казвам, говорим конкретно за обонянието, гледаме едно видео и коментираме.